Русия настоява за обяснение в най-близко бъдеще от британските власти по делото за отравянето на Сергей Скрипал в английския град Солсбъри. Това каза пред журналисти заместник министърът на външните работи на Русия Сергей Рябков. Очакваме час по-скоро обясненията на Лондон за случилото се и как те възнамеряват да се измъкнат от тази ситуация, каза Рябков. Той добави, че бурната реакция на Чехия и Швеция не отменя факта, че те имат възможност за разработка на веществото от типа новичок. Руския висш дипломат обвини Великобритания, че иска да използва организацията за забрана на химическите оръжия, да подкрепи обвиненията към Русия, че е замесена в покушението в Солсбъри на 4 март. Според Сергей Рябков, неверните твърдения, че правителствените сили в Сирия използват химическо оръжие, ще продължат и занапред, особено след военните успехи на правителството срещу бунтовниците в източна Гута. Рябков призова САЩ категорично да се откажат да нанасят удари по сирийските правителствени сили и Дамаск, тъй като това би било акт на агресия срещу суверенна държава.